love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. Хора, аз съм Max Shadow и днес ще играем кетч от телефона. Телефона. Ще започнем кариера, но може да започнем и с примерно играч от играч, нали, от самия кетч, но аз лично мисля да си почна с моя герой, където си го имам. Кариер. Аре бе, какво зареждаш толкова? Така, хора. Ето го. И кариерата. Кръстил съм си героя Max Shadow. TBG. Тук ще се бием с по-големия оверал с този пичага. Хеймалуари. Ще го бием ли или ще паднем, защото аз от доста време не съм играл на кетч. Доста време. Трипъл хич. Малко ми е тъпо излизането. Като започна с да бия, нали, примерно Александър Русев, Undertaker, получавам техните излизания и си ги слагам тях. И сега ще се бием с тоя. Това са екстремни правила, защото като гледам имах пръчки и такова. И то с пичага трябва да го размажем просто. Само фащаме за хватка. Фали! Даун! Чуем към столовете. Ех, мършо! Мале, той колко бой иска. Лягай долу, бе, лягай, бе. Че сега вземем пръчката и ти. И ще чупа пръчката в него. Лягай долу, бе. Ехо, мършо. Много курво. Сега ще разтопа. Браво. Оу. Тук ще го остава това, защото той нищо не може. Трябва да го чупа пръчката в него. Така и пръчката е аркерио. И сега ще го хвърлим. Айде, ставай. Няма какво да си играе с теб, пичага. Опа. Хайде, мършо. Това му колко може да го удари, бе. Копеле! Само това мочка. Абе, мършо! Абе, какво го фащаш на туш пък ти, бе? Бих казал, че този може и да ме бие, защото, както казаете, хора, не съм играл от доста време кетч. И тепърва почнах вчера. Аре, фани го. Ще го направим горна хватка. Да! Оу! Баум! Лягай долу, бе, лягай. Сега долна хватка. Оф, та пък е най-мраза. And I'll crash back and down in a hefty time. Аре, опале. Трябва да лягаш, защото си мърша долу. Даун! И ти си нокаут, момче. Вече няма къде да си ходиш.
Защото ще има за финал. Финиш. Сега ще ставаш копане. Аре бе. Аре изправи го бе. Така, финишър. Финишър. И вече си RKO. KO. Изведу. И победа. Отключил съм нещо яко. Кейн! Кането! Ей, Кане! Мама! Добре. Но искам много да спечеля. Ще стигам всяка една кариера, където направя. Добре. Искам да го бия тос. Да го стопа, какво да го бия. И да. Big show. It's a big measure, man. Show. How of fame. Не, бак. Edit. Мустер. Тау, не. Нет. Ап. Устивам с мустаци. Юг. Грозни и 2 пъти по-грозни. Не струва. Горе-долу. Май така ще ми бъде. Да. Ел, чачос. Не така, хора, така ще бъде. Черно. И така, само променил за коронната, ще бъде съвсем различна. Resume Career и отиваме към следващата битка. Ще се справяме срещу Антонио де Франс. Сигурно искате да напишат Антонио Бандерас. Но нещо не се е получило. Тук ни трябват категорично победи. Да, в предишните клипове съм снимал по-малки клипове от 15 минути. А днес мога да снимам повече, защото в училище имаме един компютър и оттам се направих всичко. И да, изключително забавно. Тази сметка ще я бием. И така, хора, отдолу в коментарите искам само да ви питам. Кой избирате от Марко Ройс и Гарет Бейл? Ще напишете долу в коментарите, ако гледате този клип. Напишете, защото двамата ме кефят. За вас не знам. Жалкото е, че тук не е с... What the fuck? Ел, чачос. Дай мога. Така. Искам да го пробия тук. Така то сме го прибили, защото направим филм. Ай, къде плъмваш, бе, птичка? Аре. Карате Минчи. Мици папа кока фрайгербец. А копале ей. Там може как се измъкна, бе.
Ауе, Боклук. Буклек. Лягай долу, бе. Защото той се пак ще ме обича. Лягай като ти говоря, ма. Карате нейче. Карате кит. Аре, бе, фани го, какво го гледаш? Аре, бе, финиче. Та битка ще е бърза, защото вече и финишера ми идва. Ей, копелето. Да, ето го и финишера. Дай съм се кефна на финишера. Ако можете да видите какъв крак му надъмвам тук. И клъмваме и сме победители и в тази среща, дами и господа. Аре бе, клъмвай по-бързо. Така и вече сме победители. Няма какво да се оплаква този гейшъв. Гей победители. Тази изумителна среща. Мисля, да. Да. Сега пак ще си променяме героя. Много искам песента на Хълк Хоган. Но първо трябва да го бия. А той е най-възрастният кечист. Така че ще ми е трудно. Когато имам среща с Хълк Хоган, специално с вас, заради вас, ще снимам. Този клип ще е специален, ако се падна също Хълк Хоган. То не е гаранция, че през тя още 5-6 минути, където ги правя, няма да играя с Хълк Хоган. Но заделен въпрос. Хайде, бе. Така, добре. Хънчери. Шеймъс! Yes! Просто yes! Ще си имаме Шеймъс кефен. Така. Добре, къде го като новия педерас? Сингъл. Я така да го пробваме. Яко писане да не съм изключил. Тази битка ни е важна, защото ще играем срещу Шеймъс. Ние сме на 27-ма позиция. Шеймъс срещу Мак Шадъл. Кой ще победи в тази изумителна и съвсем тревожна битка? Ето го и бандиста. Динста. Сигурно пак е в клетка. Да, в клетка май. Не. И аз мога така. Шеймъс, WWE, Шеймъс ми. Ирландски кръсти, крак помпа с неговите коронни хватки. Но тук май ирландския кръст го нямаше, обаче крак помпа си го има. Така хора, важна битка за за двете момчета. Стъпата Мак Шадъл, нищо че на 27-ма позиция. Започва изумително тази среща Мак Шадъл. Засилва се на въжетата и му прави копие. Нещо подобно на копие, да. Поне според мен.
Сега ще го засили към въжетата. И ще го превърти. И отново нататъка. И фак. Още един път Шеймъс. Много обичаме така да ги боричкам. Ставай, бе! Само толкова не можеш. Удар в слабините и Шеймъс е долу вече. Ставай за другата удару. Ставай. Постана. Фака ю. Така. Айде, Шеймъсу. Много силен удар в въжетата. И отново Марк Шадоу. По всичко си личи, че Марк Шадоу има огромна вариант да бие Шеймъс с нашия днешен световен шампион. Удар и Шумос. О, фак! Тук сам се пребах. И Шеймъс отново е на земята. Това смъртливо копале. И вече Шеймъс е до тук. О, ти се сети. И Шадоу. След ме в устата това. Марк Шадоу е новият шампион срещу Шеймъс. И довиждане, Шеймъс. Здравей, Марк Шадоу. Шумъс, му викам аз. И така, хора, ще играем последна битка с кефенето на Шумъс. Така му викам. И ще се приключваме с самото епизод ще. И в следващият епизод малко съм болен, ще ме извинявате. Запушен ми е зъб. И така в следващият епизод ще снимаме Кариер Мод 2. И втори епизод. И така ще си останем. They can't see me, they understand, they show me. Wrestling Career. И следващия ни матч ще е срещу този не иска реванш. Да го чупа пак. Защото после и оттава коментарите без злати, що не игра пак с него, бе. Бъклюк. Еми сега ще играя. Да ви покажа, че ще го смачкам пак. Ето го също на Шеймъс. Излизането. Аре бе, изродски, извай бе. Голата глава излиза. Този матч трябва да е доста дълъг. Защото аз сега го почвам и няма какво да се бави, защото клипчето стана 20 минути вече. И с интрото, с аутрото. Направо ми се стъжнява живота, така като го чуя.
Но все пак това не е нищо, защото в миналият ми канал имам по 45 минути. Абе ти копаленце, какво си повярва с толкова, бе? Абе ти нещо много си позволяваш, а? Я лягай долу. Абе кой ти каза на теб да ставаш, би? Си ги шалегниш, би. Лягай долу. Чули като ти говоря? Чули ма? Ей! Аливедерчи! Копането ми оцели. Какво ще направиш пък ти, бе? Какво е? Смешни! Не можеш нищо, бе. Айде, взема. Корона, прекорона, викам аз. Прекорон. Коронната светанка ще ти цъфне на лицето и ще си RKO. Ставай, бе. Лягай долу, бе. Абе, кой ти казва да ставаш? Лягай долу, бе, мършо. Ще папаш дропчета, като ти знам остатка. Искаш ли да ядеш, а? О, да, пак не е цел. Аз не да стана. Какво да си глупа? О, леко, че ме оцели. Ей! Копеле! За теб в копенханската путка. Той е по-силен от преди. Защо да го гътне? Фак, това е гадно. Защото и той може да ми направи. Тук е важна стъпката, защото не се знае кой първи. Казвай си молитвите, баче. Защото идва време и за моя финален финишър. Прекоронна хватчица. И да пращаме да пинанка, защото Сънчо мина. И довиждане. И това ще бъде всичко от този клип, хора. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако така, ще се видим в епизод 2 от нашия кариер мод. Само да видя тук какво се падна, защото така като го гледаме доста яго. Bad News Bar. Това е много ужасно. Така, 23 минути. Баго да лева. Аре, ле! Няма да ви задържам вече с това дълго зареждане. Това ще бъде всичко от този клип. И довиждане, хора.